Малка Галя непослушка се върти като вихрушка. Където мине всичко чупи, после кой ли ще го купи? Пусто му дете не слуша, на всички им дойде до гуша. Постоянно шикалкави, една след друга били прави. Днеска още от зарана, щом събуди се и стана, първа пакост Галя стори, цял пакет брашно събори. Баба мислеше си всички да нахрани с микички, а сега земята цяла от брашно е побеляла. Вместо да изчисти Галя, в брашното отъркаля, черния котак бежал и след миг бе чисто бял. С него Галято се знае, лесно ще се оправдае. Той не може да говори, ни вината да успори. Без да е виновен даже, бабата ще го накаже. А пък малката хитруша, дето лъже и не слуша, от сега си го планува, докато се налудува, да направи 100 билички с пъргавите си ръчички.